Здравейте хора, ще отваряме пратка от Озон. Ето, Озон. Но няма да изгледам какво има вътре. Искам сега бързо да напишете в коментарите какво ли може да има вътре в тази пратка. Хора, нека да отваряме. Окей. Добре. Ето хора, какво има вътре за сега. Това е 700 мл. Искам сега да напишете в коментарите според вас какво е. Нека да отворим. Или по-точно дам ви 10 секунди да напишете в коментарите. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, край. Така, нека да отваряме. Еми хора, ако сте написали Стенли, вие познахте. Хора, може да видите бутилката отблизо. Завъртвам я. Ако искате и вие такава, ето тук показва името Ice Flow Bottle Stanley. В принцип е много готина, защото може да си я държиш така. Вижте как се отваря. И втория начин за отваряне. Ето така. И вътре, както знаете, няма нищо. И нека да помахнем ето тази опаковка. Колко лепки има тая? Еми хора, това е бутилката отблизо. Това не съм махнал. Това е бутилката отблизо. Може да видите. Не ви лъжа, че... Къде пише, че е 700 мл? Да, ето, не ви лъжа. 710 мл, че ще да ме изяде един комар. Ето тук пише 710 мл. В принцип на пръв поглед много ми харесва. Цветът е много готин. И пак повторя, ако я искате, може да си я вземете. Ето тук показвам името Ice Flow Bottle. Много ми харесва. И да. Ако искате още такива видеа, трябва да се абонирате за канала. Надявам се много да ви е харесал. И чао от мен.